В навечерието на 8 март цените на цветята в Плевен няма драстично увеличение, установи наша проверка. На популярната улица на цветята търговците предлагат голямо разнообразие от рязан цвят и саксийни цветя. Георги Вутов от 25 години се занимава с продажбата на цветя и смята, че проблемът с цените е заради доставчиците, от които се зарежда цветния пазар в Плевен. Това доставчиците ги определя, т.е. те ги надигат. Доставчика. Да, вие зависите от тях също. То няма как да не зависим, тъй като ние ги купуваме от тях. Цената на розата е между 4 и 5 лева, толкова струва и гербера. Пазарът предлага цветя за всеки джоб, както цвете за левче, така и орхидей за 18 лева и бонсай за 20. Разбележат продажбите на саксийни цветя. При тях също няма драстично увеличение на цените, информира Райна Иванова, която продава само такива цветя. Не се дигат. Просто така на някой, който купува по-рядко, му се струва, че са скъпи. Специално нашите ни се дигат, които са саксия. Много търсени са пролетните цветя, информират търговците. Те предлагат голямо разнообразие на иглики в саксия за 4 лева, толкова струват и различните видове ароматни зюмбюли. Лалетата вървят по 1,60, като вносът е основно от Холандия. И тази година родното производство не може да се похвали с голямо разнообразие. Най-много цветя идват от Холандия, Гърция и Турция. Пикът на продажбите се очаква да бъде утре на 8 март, твърдят търговците.